Здравейте, драги зрители! Днес сме тук, събрали сме се във възходяща призма, за да посрещнем един от най-интересните ни гости. Това е още известна като Ралфи, Ралица, която е изключително успешен и щастлив човек. Много винаги съм се възхищавал на това, че колкото пъти съм я виждал, винаги е с усмивка. Тя е започнала от музиката. Това е много интересно. Може би я знаете и оттам. В момента професионално се занимава с преподаване в частното училище Школо БГ, българско школо. И всъщност в момента все повече тя се занимава с фитнес и по-точно най-различни видове спортни занимания, неща, с които да си поддържа тялото и изглежда прекрасно. Нека да я приветстваме. Ралфи. Здравей, Ицак. Здравей. Приятно ми е да бъда тук. Разкажи малко повече за себе си. Ти започна с музиката, което така по-скоро го свързвам с миналото за момента, защото наистина съм се ориентирала професионално в учителската професия, а и семейното ми положение предполага, че трябва все пак да се грижа за двете си деца. Но музиката наистина беше основна част от живота ми, още от много ранна детска възраст. Първо народни песни, след това джаз група, реге група, различни проекти. И в момента е по-скоро за удоволствие и в караоке барове. И с приятели, когато, и с приятели, когато те караме да ни попееш. Но не съм се отказала и смятам в близко бъдеще да подновя тази си страст. Супер! Най-вероятно разкажи малко повече за Меродия, като цяло как се запозна с тях, как изобщо започна всичко с страстта ти към музиката или по-точно как се разрасна до там, как стигна до момента, в който вече... Страстта ми към музиката от много малка. Няма да забравя, още в детската градина една учителка по музика ме караше да повтарям тонове на пианото и викна майка ми и каза да знаеш, че дъщеря ти има талант. Трябва да я запишеш някъде. И тя ме записа в един народен хор. И народната музика винаги ми доставя най-голямо удоволствие. Даже докато пея народни песни, цялата се разтрепервам. Енергията е много по-различна и това си ми остана за винаги. Но след това джаза открих, стана ми много интересна тази музика и се запознах с най-различни хора. Първо имах джаз група в София и след това случайно на един концерт на Меродия, те още не бяха толкова популярни, в една галерия. Се запознах с тях и така чисто на приятелски начала се срещнахме по разни партита и аз изпях едно-две неща и те решиха да ме вземат за бек-вокалистка. И след това станах... сигурно. Да, и след това вече си получих някои песни, които индивидуално да изпълнявам. И там се запознах с съпруга ми, който е в момента. Той беше бас-китариста, да. И оттам нещата тръгнаха, много беше хубаво. Бас-китарист и барабани си ли? Не, само бас-китарист. Значи аз се бъркам тук. И оттам нещата бяха много романтични, много интересни, с турнета, с репетиции, концерти. Беше много хубаво, наистина. Липсват ми тези моменти. Нормално, да. То всъщност, реално погледнато, ти от кога не си... В смисъл, как стана така, че в един момент, някакси музиката трябваше да бъде на заден план? Момента беше децата, съответно. Защото Лози, професията му предполага така доста голяма ангажираност, която не е от понеделник до петък, от 9 до 5. Пилот. Съответно, трябваше да се погрижа. Аз то така или иначе си е работа на майката, да се грижи основно за децата, но ако той беше от 9 до 5 вечерно време, бих могла все още да занимавам. Съответно и за него музиката вече не е на първо място. Как го приехте? Как го приехте в семейството, в началото смисъл? То стана постепенно. Стана постепенно, да. Даже не усетих как се получи.
Лека по лека. Лека по лека нещата просто се промениха. Колелото на живота. Но не сме се отказали, така да се каже. Разкажи малко повече за семейството си. Всъщност това е много интересно и всъщност мисля, че това е едно от нещата, които, нали, така като цяло балансира нещата и поддържа едно много високо ниво на щастие, също защото е един постоянен, нали, чалендж, така да се каже, на постоянно предизвикателство и в същото време, нали, никога не си в такова спокойно състояние, така да се каже. Винаги динамиката е на макс и като учител с дечицата. Да, ами семейството, то много променя по принцип. Даже мисля, че като човек се промених, след като вече имах 2 деца. Приоритетите се промениха и по-удовлетворена се чувствам. Определено някакси смисъла на живота ти е различен. Да. Динамиката е голяма, както каза, но съчетаваме ги нещата някакси. В първите години беше много сложно, поне за мен, с неговата професия. Почти през цялото време самостоятелно съм се грижила. Но аз съм много енергичен човек, който много обича да се справя с много неща. Даже не бих казала, че ако съм... Бих казала, че ако съм в някакъв спокоен ден, в който нямам никакви задължения, по-скоро бих се чувствала зле. Обичам да имам предизвикателство, обичам да се справям с тях, обичам да ми е интересно, обичам да правя много неща, да се срещам с хора. И всъщност и музиката, и учителската професия, и това да си родител много добре кореспондират с моята същност. Аз винаги съм искала да оставя нещо след себе си. И в случая музиката оставя нещо след мен, т.е. дори в момента като не се занимавам с музика, все още хората я слушат. И учителската професия по същия начин оставяш част от себе си в образованието, възпитанието на децата. То някак си продължава след теб. Децата ти, разбира се, приемат много голяма доза от характера ти, от маниерите ти, от възпитанието, което им даваш и пак продължават след теб. Така че доста удовлетворена се чувствам от всичките етапи до сега. Аз направо ти завиждам, ти си толкова енергична и постоянно и намираш време и за все по-нови предизвикателства в живота си. Аз с дъщеричката вече започва да става на няколко месеца сега. Още мъничката и вече започва да става, нали, така малко жешко, със сигурност, нали, няма да става и по-леко. Всички са казали, но супер, много, много добре изобщо така изглеждат нещата. Точно ние всъщност подкастът ни е за това да представим едни щастливи хора, които в крайна сметка не са и пък, както обикновено гледаме, свръхуспешни. Да кажем, мултимилионери и така нататък. Как един по-смисъл в вашия семейен доход всъщност е доста сериозен, не все пак е доста над средата, но пък и не е нали, 1% или нещо от този род. И всъщност това исках да те попитам, как всъщност финансовото състояние, то по-скоро искам да те попитам няколко въпроса за школо. Нали, как започна да работиш там? Как тази професия ти вече отговори частично на това, че кореспондира много добре с теб и всъщност виждам, че си страшно мотивирана всеки път, когато говориш за това място, поради много причини. Може да разкажеш малко повече направо, да те остава, да. Аз съм работила много неща през живота си, така да се каже, откакто започнах висшето си образование, съм се грижила сама за себе си. Съм работила най-различни неща, включително в студена кухня съм била, в бар на края на Вселената, в сладкарница също. Първата ми работа беше в кол-център. След това, мисля, че бях касиер в магазин за обувки Вайк, което беше доста добра фирма. След това бях в магазин за мебели и интериорен дизайн. Да. След това вече била съм и аниматор
детски аниматор още в самото начало. Тоест най-различни сфери и много се радвам между другото за това, защото дадоха ми много хубав опит в живота и смятам, че човек трябва да опита най-различни неща в ранната си възраст, преди да се започне професионално вече да се занимава с едно нещо. Съгласен си. И след това, като завърших, започнах в една школа за обучение по английски език. Там бях. А ти завърши филология, английски ли? Аз завърших начална училищна педагогика, чужд език. Това ми е бакалавърската степен. Магистратурата беше към английска филология. Точната специалност е комуникация, език, литература, медии. Ясно. Така надградих. Хареса ти образованието? Това е важно. Ами, до някаква степен бих казала, че допринесе за развитието ми, но практиката е най-важното нещо за мен. И имаш ли нещо? Даде ли ти, всъщност, къде е това? В Софийския ли? В Софийския университет. Дадоха ли ти възможност за някаква практика? Дадоха, 3 месеца има, задължително е практиката при завършване на бакалавърската. Имаш ли става дума това нещо? Помогна ли ти като по-късно? Тоест, в този стаж всъщност успя да се ориентираш нещо, продължи ли комуникация с хората, при които си работила тогава или по-скоро не? Ами не. По-скоро след това в школата много добре се получиха нещата. Разбрах, че това е моето нещо. Там придобих вече опит и се чувствах уверена. Да. След това дойде майчинството. И прекъснах. И ти ме попита как така стигнах до сегашната си работа. Предложиха ми я, всъщност една моя приятелка работеше вече там и ме свърза с директорката. Отидох на интервю, много се харесахме взаимно. Аз по принцип бях решила да не се занимавам на пълен работен ден, за да обръщам внимание на семейството на децата си, но много ми хареса това място и изобщо методиката, която обещаваха да започнат, защото то е част от прогресивното образование. Много ми хареса и за моите деца. Монтесори. Точно така. Да. И аз реших, че това е перфектното място, както за мен, като учител, така и за децата ми, като ученици. И се влюбих в това място и от тогава всичките сме там. Стана едната страст. И стана много добре, чувствам се прекрасно, отивам с желание на работа и така. Един много интересен въпрос в този случай. Ти всъщност успяваш да намериш и достатъчно време за себе си. Казва се ми, че всъщност графика е доста адаптивен и нямаш... Ами всъщност аз съм такъв човек, който може би малко прекалява с организацията на деня, но намирам време в един работен ден и след това да напазарувам, да сготвя, да спортувам, да обърна внимание на децата си вкъщи и да се подготвя за работа и абсолютно всичко. Тайм менеджмент. Тайм менеджмент. За мен това е много важно, между другото. Тайм менеджмент. Хора, които ми казват, ма ти как намираш време, ма как се справяш? За мен това е просто удоволствие някакси. Ако не се справя с 15-20 неща на ден, така да си ги тикна мислено, много обичам да си тиквам целите. Накрая на деня не се чувствам удовлетворена и наистина ми доставя удоволствие. А бюджетирането, кажи все пак малко за финансовата част, каквото прецениш, нали? То е ясно, нали, че... Ами то не е тайна, че заплащането за учител в България по принцип изобщо не е... от високите. Не е достигнало до... Да, но аз лично съм доволна. Аз лично съм доволна и моите деца, бидейки там, те имат лека привилегия, като при условие, че аз съм учител, но не е това основното. Основното е, че съпруга ми ме подкрепя в това отношение. Ако трябваше сама да се справям с финансите, нямаше да успея, разбира се. Със сигурност доходите ни общите успяват да покрият стандарта, който ни е важен. Но ние не сме от хората, които пръскаме
в кавички Да. парите. Много сме прецизни в това и инвестираме. Пак бюджетиране. Инвестираме. Да. В момента изграждаме новото си жилище. Така мислим за бъдещето на децата, за образованието им. И... Затворен комплекс, не? Да, наистина за нас финансите не са вид лукс, по-скоро са вид сигурност и спокойствие. Супер, супер. То всъщност, може би, кажи една-две думи и за мъжът ти. Той е пилот-командир вече, доколкото знам. Така е, да, отдавна е командир, да. Супер. Ами какво да кажа? Първата реплика обикновено, когато някой разбере неговата професия и колко хубаво, това е прекрасно, невероятно, но всъщност то си има своите минуси, защото е толкова ангажиран, че през по-голямата част от времето липсва реално. Тоест той е отдаден на професията си, наистина много е добър в нея. И аз съм го подкрепила през цялото време да израства. Тоест имаше периоди, в които той ме е питал, предложиха ми позицията командир, но няма да бъда в България, не се знае колко време и аз го подкрепих. Съответно, справих се сама през този период. Вече той си е тук, работи от София, така че нещата са доста по-балансирани. Но е много изтощителна професия. Със сигурност. Всъщност там, това ще я да питам, че ми е интересно. Реално погледнато, знам, че по времето на COVID-а бяха малко намалени заплати. Сега върнаха ли се горе-долу там, където бяха преди това или... Сега със сигурност той има вече и от това, че е командир. Бяха доста намалени и по време на COVID даже той получи много стресиращ мейл, в който казваха 1000 човека от фирмата ще бъдат съкратени, до 5 часа ще разберете. Вау. И чакахме буквално пред екрана, за да разберем. Но нещата бяха на наша страна. Да. Заплати не бих искала да коментирам. Да. Защото не смятам, че е моя работа. Да коментирам дали са същите, дали са по-малко. Не мисля, че е редно. Да, знам, че имаше понижаване. Става дума. Мен беше интересно дали са се върни от там, където са били или по-скоро са съкратили персонал всъщност. За мен е чисто като финансов въпрос. Ми е интересно, защото нямам никаква представа, често казвам. Ами да ти кажа... Имам един приятел, друг пилот, но той не ми е споделял. Той се пенсионира преди известно време. Всъщност не знам дали има активна информация. Предполагам, но не сме сигурни. И той не обича много да... Да ти кажа, никога не съм се интересувала в детайли. Точно колко и... Имала съм доверие в човека срещу себе си. Не съм била наясно напълно. Общо взето, важното е, че стига. Да, мисля, че се бяха променили условията, т.е. имаше някаква промяна, но не съм наясно точно дали е повече, по-малко, същото ли е. Имаше някаква промяна. Сигурност, но за момента всичко е наред. Така да кажа, той се чувства добре. Общо взето, намирате баланса. Супер. Аз искам да те питам нещо друго, понеже най-вероятно доста хора те знаят с песента 1, 2, 3 Иракли, нали? 123 Иракли. 123 Иракли, да. Ти си споделява, че всъщност първата версия е 1, 2, 3 Иракли. 123 Иракли. Така беше 123 Иракли. Да. Кажи нещо за този проект, защото той е доста... Да, наистина, това парче се превърна в хитово парче и историята покрай него е истинска. Ние бяхме с менеджера, вокалиста, китариста и така нататък, Весо. Бяхме тръгнали към Иракли, така на почивчица, на палатки. И пристигаме там и заварваме някакво страшно положение. Имаше някакво наводнение, дъждове, палатки били влизали в морето. Беше страшно отчаиващо. Виждаме ги в местния бар, хората така мокри, недоспали, отчаяни. И решихме, че няма да останем там. Отидохме на друго място и решихме да се върнем на следващия ден. И събудихме се в това друго място. Даже не си спомням къде беше точно. И той извади китарата и почна нещо да дрънка и на мен отвътре ми дойде. Имахме и повод, имаше рожден ден една от момичетата с нас. И така, чисто импровизирано започнахме да си припяваме, да си посвирваме и песента започна да се създава. И след това вече той така доизмайстори, донаписа текста, аранжимента, всичко останало. И количката е реална, значи, така ли?
Коя количка? На тази, на която седиш една такава да. Volkswagen Костенурка ли беше? Да. Ами всъщност там историята покрай клипа е малко по-различна. Ако някой е обърнал внимание, останалата част от групата е записала, заснела клипа на морето, докато само аз не съм. Защото това беше точно в периода след като родих първото си дете. И ми беше много сложно да записвам и аз. И реално беше отделно. Моят запис е насложен след това в клипа. Реална е колата. Всичко е реално. Даже си спомням как заваля дъжд. Точно тогава съвсем лек дъжд. И се свърза с песента, с текста на песента и с чадъра. Отваряме чадъра, затваряме. Да, беше много. Супер. Беше много хубаво и реално тази песен е песента, която всички сякаш припознават като мелодия. Когато кажеш мелодия и те се сещат за тази песен. В момента с Summer, как се казва, Evergreen стана, направо се стана за... Да, пращали са ми мои приятели клипове на децата си в колата, не могат да се успокоят и те им пускат тази песен и те започват да танцуват, да си пеят. Много сладко, много хубав вайб има. Абсолютно. Самата песен. Много е терапевтична. И като цяло всичките текстове и мелодии на Меродия са много положителни. Абсолютно. Всъщност, аз съм те виждал, ти си в, може би, повечето клипове на известните песни, някъде се появяваш. Да, тук-там се появявам. Отново поради същата причина. Беше ми трудно да съвместя семейните задължения. А те продължават ли всъщност? Аз не съм много... Да, продължават. Концерти, участват. А ти спомена, че би продължила. Всъщност аз бих те попитал като предприемач, не имаш ли някаква така инициатива, дори да бъде някакво странично занимание, или по-скоро най-вероятно ще бъде свързано с музиката, но според като цяло с музиката как си го представяш? То не е задължително да даваш обещания. Ами аз съм имала няколко мечти в такова направление, като нещо да създам, защото и кулинарията много ме влече. И музиката много ме влече. И съм си мислила за някакъв ресторант или бар, джаз бар, представям си с едно пиано. Супер. В този бар да има различни типове вечери с различно меню и с различен тип музика и гости, които да участват, като част от гостите да бъда самата аз. Ние няма да излизаме, когато работи бара. Ще гледаме да сме там. Но това е малко илюзорно, защото времето напредва и не знам, бих имала нужда от някой да ме подкрепи. Тоест сама не мисля, че бих се справила. Винаги има шанс, мисля. В крайна сметка, приятели, семейство, някой ден може. Пожелавам ти това да се сбъдне. Иначе просто с музика нещо някъде, освен караоке? За момента не. По-скоро момента не. И аз не съм достатъчно свободна, за да се ангажирам с нещо по-сериозно. Разкажи нещо за фитнеса всъщност. За фитнеса? То не е фитнес точно. По-скоро тренировките. Да, аз винаги съм била поддръжник на здравословния начин на живот. Много се интересувам от това каква храна консумираме, какво е полезно, какво не е полезно. Старая се да възпитавам и децата по този начин, да не се стремят да имитират останалите, да им подражават, да бъдат привличани от опаковки, винаги да четат състава. Вкъщи се стремя винаги да има домашна храна, изчистена храна по възможност. Не винаги е възможно, разбира се. Следя кои храни с кои се смесват, кое не е препоръчително, но, например, прясно мляко вкъщи не се консумира. Аз самата от 2 години съм на без глутен, без захар и без млечни продукти. И много покрай добре. Някои мои такива усещания в тялото ми и с хора, които съм говорила, не съм се чувствала по-добре в живота си. Първо, като започнах това. След това, след 2 бременности и раждане, имах нужда така да влезна във форма. И в момента почти съм достигнала желаната форма, което разбира се е въз основа на режим и стабилни, редовни тренировки. Къде е фитнес, както ти каза, но аз нямам много време за фитнес, вкъщи правя тренировки.
И много активен човек съм. За мен е ходенето пеша, разходки в планината, каране на колело, тренировки. Това за мен е зареждащо. Абсолютно. Даже се чувствам зле, ако съм седяла цял ден. Аз не пропускам ден, не мога. Смисъл, може да ми е базовата тренировка, но всеки ден. И винаги се стремя да давам съвети на останалите, да ги мотивирам, някакси да ги запаля и те да се почувстват добре, защото докато не го преживееш, няма как да разбереш кое нещо е за теб. Препоръчала като цяло на зрителите най-вече? Изобщо, не само в това отношение, като цяло. Бих препоръчала на зрителите да не се подвеждат по реклами, да се замислят чисто еволюционно. Какво за човешкия вид е нормална храна? Бих им препоръчала да пробват да тренират повече, защото ендорфините, които се произвеждат по време на тренировки на всякакъв вид спорт, са дори като наркотик. Те ти дават това усещане за щастие, за удовлетвореност и нямаш нужда от различни други вредни субстанции. И дори в този случай, примерно, нека да го кажем така, прищявки, в смисъл, че неща, които всъщност не са ти необходими, но правиш, защото си консуматор, защото така си обучен като социален конструкт. Да, аз установих за себе си, че реално мога да се лиша от всякакъв вид храна. Защото тялото ти свиква да се храни. Храната е на първо място да храни. Тоест тя не е защото е нещо красиво, защото е нещо рекламирано, защото е нещо сладко. Тя е за да нахрани тялото ти. Когато се поинтересуваш какво реално е истинската храна и свикнеш да се храниш по този начин, дори не изпитваш желание да посягаш към всичките junk food, вече ти се които струват вече гадни. те заливат. Да, аз съм обградена с хора, които консумират това нещо по цял ден, но мен дори не ме привлича. До такава степен съм свикнала. Разбира се, имам си аз един cheat day, който е днес, между събота. Абсолютно. И аз си позволявам неща, които да ми доставят това удоволствие на непцето, но те отново са преценени. Тоест, те не са да отида и да се нахвърля на чипсове, вафли, торти, всякакъв тип джънк. По-скоро си доставям удоволствие с нещо сладко, но аз си го правя в повечето случаи, което няма захар, няма глутен. Веган, сникерчетата. Веган, да. За момента е веган и много добре ми се получават. Супер, супер. Едно последно нещо, бих те попитал тук, че няколко пъти ги споменахме, обаче не сме ги похвалили още. Аз не съм ги виждал страшно много пъти, но като цяло са страхотни деца. Кажи нещо повече за тях. Те и с музика, и изобщо всеки път просто и в формите на игри, точно предполагам, че от Монтесорите по някакъв начин от този вид обучение изобщо са повлияни, но са страхотни деца, много будни просто за възрастта си. Аз съм ги виждал всъщност, мисля, че преди няколко години, за една-две години, мисля, че минаха поне. Да. Децата ми, сигурно, защото са си мои, са най-добрите деца. Но те са наистина много енергични, много притичат на мен. Може би, защото са и моята зодия. Сега тук малко да вмъкна, че аз си вода статистика за зодиите. Не, че толкова много вярвам, но наистина много си приличаме с тях. Изключително енергични, изключително будни, добре се справят в училище. Не знам дали е генетична предразположеност или това, че виждат нас, родителите им, че много четем, например, книги, че слушаме определен тип музика, че сме се занимавали с музика, че спортувам. През примерът най-добре. През примера, може би, но синът ми, например, много музикален. Той започна с уроци по пиано. Всъщност подариха му бабата и дядото пиано и той започна самоук така да се учи за някакви мелодийки. Записахме го на такъв частен учител по пиано. Много му хареса, много бързо свикна на две ръце да свири. Сега в момента е на китара, вълна. Супер. Тръгна пак на уроци. Баща му, който е свирил и на китара, и на бас китара, на 10 е все още, да. Той също му помага вкъщи, но в момента страстта му е китара. Паралелно с това е много добър футболист. Даже треньорите му казват, запишете го
някакъв професионален отбор. Може още между другото и там. Даже иска и бокс сега да тренира, което мен малко ме притеснява. Аз препоръчвам за малко сега, не е нужно да става професионален боксер. Невена, дъщеря ми, тя се влече от изкуство като рисуване, керамика, също е много музикална, танци по-скоро, йога, такъв тип неща. Тренира с мен, това много ми харесва. Аз почвам да тренирам и тя взима другото шалте до мен, застава и почва да прави пилате с различни други кардиотренировки вкъщи. Хранят се здравословно, даже когато им предлагат различен тип храни, аз съм се постарала да им обясня, че могат да си вземат, но да внимават с количеството, да преценяват нужно ли е сега, че само защото ми го дава, трябва да го взема. И така четат много книги. Супер. Това... как книжни предимно или? Книжни, да. Страхотно. Да, аз също. Аз всяка вечер това ми е... Те са като практически възрастни хора, даже така, нека да го кажем, доста комплексни и добре справяш се това. Даже аз да възрастни ти кажа... не би ги нарекла. Сега аз казвам... не са възрастни, но просто положителните страни на възрастните хора, те всъщност практически ги имат, даже да не кажем, че повечето от нас, все нещо, аз лично това, което каза, поне някои от нещата вече малко съм ги занемерил, така да се каже. Да. Нямат телефони, супер. Което е много важно. Това е също и част от правилата в училище. Не са разрешени телефоните. Става дума, имат си, но просто нямат личен телефон, все още. И екранното време също го контролираме. Тоест, не може всеки ден да гледаш каквото и да е. Говорили сме и за това. И друго какво мога да кажа? Не знам, те са си деца като деца. Сега имат си техните щури моменти, имат си проблемните ситуации. Това е интересно. Но смятам, че много добре се справят за момента и се надявам така да продължи за напред. Добре, че напреднахме с времето. Кажи, ако искаш някакви заключителни думи, едно страхотно, според мен, интервю се получи или подкаст, така да го наречем. Радвам се. Какво бих казала за последно? Тъй като темата е за това дали се чувстваме щастливи с работата си, с семейното си положение. Да, бих казала, бих използвала една реплика, която ми е така мотив. Не знам кой я беше казал. Работи това, което обичаш и няма да ти се наложи да работиш нито един ден. Абсолютно. Супер. И другото, което бих казала относно семейното положение, винаги се старай да даваш, без да очакваш да получаваш. И така... Това ще те прави достатъчно. Най-много ще получаваш. Така най-много ще получаваш, да. Това ти да става малко философски така завършихме темата, но... Човек трябва да намира време и за удоволствие, но то да не бъде само за удоволствие, да намира време и за развитие, за здравословен начин на живот, за развитие чисто емоционално, професионално, така да се стреми да не спира на един етап, а просто да се стреми да се подобрява, да намира нови неща в живота си, които да го мотивират и така, да го правят любопитен към света. Да не, иначе казано, никоя част от живота, нали, смисъл да не пренебрегваме, защото в крайна сметка точно така. В дългосрочен всеки един ден може да започнеш нещо, което да промени живота ти напълно и да те накара да се чувстваш по-удовлетворен. Супер, много ти благодаря. И аз благодаря. И дето се вика до следващия път. До следващия път.